Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Far Cry Primal и продължаваме нататък така да видим сега. Значи това... няма кой да дава такова, за да го запалим. Така, също така искам да ви кажа преди да започна някоя мисия, че тази вечер от 17.30 съм на живо в Twitch, който иска може да дойде ме гледа. Ще има GTA, ще има и други игри. И така, да видим сега. Ние тук, what? Защо съм тука? Аз това ли не го ли? Не го ли минах това, бе? А! Чакайте, аз бях чак тука! О, боже! Fast travel няма ли нататък? Имам до тука. О, боже! Еми, давайте! Че, мисля, че от тука ми е много по-близо да стигна до тука. Я да видим. Значи, маркираме това нещо. Това нещо ми е на 700 крачки. Момент. Какво правя аз, бе? Пълни глупости. Не. Абе, я да се чупа тук, така. Това не мога да го щупа. Не. О, добре. Обърках нещо. Чувам кошмара на живота си! Добре, Рип Вълк. Директен хедшот. През нощта не е много, много сейф да се ходи, но се налага понякога. Искам нещо да видя. Keyboard and mouse, не това. Геймпад. Айде бе. What, това ли? Ами, контролите няма ли ги тука? А, Customize Controls. Interact, Q, Troll, Hunt Vision. Боже, зве беше. Това му се чува толкова време. Така е като си игра от време на време само. Забравят се много елементарни неща. Не те ли уцелих? Така. Това обаче няма как да го забравя, защото това ми е много важно. Как хюнах се. Юсък! Така. Избихме цяло племе тука. Двама. Сета, двама. Убихме ги. Така, дайте да побързаме. Дайте да го запалиме. Опа. Така. Не сме кой знае колко далеч. Леле, мале вълци. Фак. Ох, къде паднах? Чувам мечка! О, божите. Мечката е нататъка. Не. Тя се бие с тях! О, боже. Тук ще една мечка ли има, бе? Леле, не! Стой! Остави ме, бе! А, тя умря! Тя умря само това! О, боже! Не знаех, че толкова лесно ще умре. Значи само я палим и умира. О, боже. Леко така и аз се изгорих тука. Боже, те са били много лесни, бе, ама... Аз откъде да знам. Така... Да си вземам пръчки, че... Колко имаме? Добре, имаме... А така, да ги накрафтваме. Още 12.
Ако намеря по пътя, още ще вземаме и там има обаче, там няма кой да ходи чак. Опа! Ай, стрелата ми. Няма да пада повече стрели, защото и така се хъбат. Аз как имам проблем с намирането на такова дърво, точно когато най-ново ми трябва. Ей, какви са тия, бе? Са, че умираш, умираш, ама ти пък излагаш се. Още. Добре. Ай, пак е с full of these items, супер. Вълци, we are friends. Убивайте си квото. О, бял вълк. Добре. Ама аз не мога да опитаме друг, така че... Това е там горе. Как да се кача, може би по тая пътечка. Това е малко тъпо, че не ми очертават откъде да минам, че виждате такива места са малко неудобни за идване, така че... Не знам какво беше ти. Странно животинче си. Така. Брат, ти сериозно ли не ме виждаш, бе? Леле, боже, пропуснах те. Оле, боже. Ама не се навеждайте така, бе. Headshot of the year. Така. Тук е нещо за вземане, не. Тук имам... А, не да си. Така. Луната нещо ме много кефи. Това мисия ли е? What? Е, добре да е. Това в принцип трябва да се запали. Доколкото знам. Ама... Уоу! Кул! Скипваме. Получих някакъв ачивмънт. Така, вече имаме фаст трябва до тука. Оу, ея! Така. Ами дайте сега до тука да отидеме. Оу, тук имаме нещо, което е много хард. Difficulty hard. Еми това ще отидеме друг път. Дайте сега това, дето е уж по-лесното. One bag of weapons, resources and food will be sent to you. О, добре. До reward station. Аз все още нямам такова. Ще направим леко паркурче. Добре. You don't see me! Мале, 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 откъде паднах? Да се надяваме, че те от тука, да, няма да ми последват. Така да си направим още малко. Хубаво, че има такива стръмни местенца. Лошо, че все още нямам грапни хука, което е много, много лошо. Чувам някаква музика. Добре ли? Оле боже. Ей, тук в момента се нуждава от такова. Така, това е долу. Аз трябва да заобиколи от някакъв. Ей, тук има откъде да се заобиколи, добре. Е от тука. Хоп. Ама за някои други места. Охо-хо-хо! Ау! Оцелих те! И умря. Ааа, убиваме за преценка. Добре. Нататъка. Момент, чек, е това какво е там, бе? Това какво е там? Евент. Съжалявам. Outpost. Hostile camps, controlled by enemy tribes, claim them to take or safer to winja. Добре, claim the outpost can be used. Супер, after claiming the outpost, the enemy's resources will be sent to... добре. Е, това го знаех, бе. Просто това е ново място. Това си е... Така... Да ги разучиме. Все още нямам бомби. Имат един, двама, трима.
Тук има Уинджа, ако не се лъжа, това бялото. Защото е бяло. Тук има още... добре. И там има още, добре. Не са кой знае колко. Но... навярно... навярно, ще си викна вълчето да ми помоля с разкъсването. Аре бе, вълк! Фак, аз забравих как се караше той да яде. Мен, как трябваше да накарам да я... момент. Ход ту... добре, съжди. А така, гол! Стой! My beast cannot reach the target. Той какво прави горе? О боже, beast, come with me beast, че. Да те претърся. То само отгоре да не ни... турпорира, че... да, аз трябва да убия всичките, за да превзема този кемп. Така. Тук навярно имаше... едни дето може да ги освободиме. Я, тук има някакви ресурси. Оле боже, тук има умрял. Просто ти. Добре, това защо? Все още се води за... хостайл кемп. Вълк! Изяж го. Добре. Мене лара те нахраня. Не, бе се тая да те учеш така лекичко. Пак върши работа. Така. Да си вземе това. Айде. Души, души, души. Дама, този е... добре. Браво на нас. Но фаст трябва да си отключихме. Ще мога вече да прелитам от картата. Така. Честито, имаме и нови вилиджери тука. Citizens of the world. Така. Че това тука е... Special Spawn Point Stash. Това е... Unexplored нещо си. Така, мога да се придвижа до тука. Така. И след това ще си маркираме ето това място, дето много трябва да го таковаме, за да ми се отключи нов fast travel. Аз мисля, че това там би трябвало да го отключих, ама няма идея защо. Сега го няма, така това го махаме. Нови скилове, само че навярно аз не мога нищо да таковам. Не знам защо, мисля, че трябва да... така това, какво го направихме? Подобрихме ли го? Да. Би трябвало вече да имам повече стрели, нали? Я. Опа. Айде. Ами, имам 10 стрели, супер. Само че в момента reward stash така. Дайте да взема от тук нещо. Много малко такова. Тук имаме други простоти, алабала, месаци и много неща имаме. Но аз трябва да започна да си ги включвам, трябва да се върна да мина някой от тия простоти. Ето това тук, това тук. Обаче картата има доста да си играе, чакай до тук е, така че... не кой знае колко, по принципа за 4 часа може да се мине мейн сторито, но така ще бъде тъпо, аз коминавам само мейн сторито, затова в момента правим и тия неща. Добре, тук има Пуми Май, ако не се лъжа. 10 стрели, не знам дали ще ми бъдат достатъчни, но
Да се надяваме, все пак има и едно копие. Гиганче, бъди дружелюбно, моля ти се. Така. Сериозно ли? Добре, ай са, бягай. Една стрела само. Опа. Леле боже, какво е това бе? А, това лети. Аз викам, какво е пак това? Толкова бързо. Ехе, по 15 и даже повече стрели мога. Ту е супер. Да вземем от той. Супер. Тук пак открихме нещо. Green leaf. И случи се бе. Уинджа, ча. Ох, изкарам якъла бе. Пръчки бро, пръчки и там има. А, какво искаш сега? Какво искаш от мене? Кажи. Толк. Кое е старото да мап меню? А, включи ми се нов квест, добре. Се тая мен, квестовете по-нататък, тук има някаква картинка. О боже, пак има пума май или... Някаква котка е. Да. Котенце! Котенце! Ела да си поиграеме! Аз пис. 16 стрели точно така. Хедшот! А! Аз казах, че пума това било ягуар. Добре, се тая. Котка е. Това трябва да се заобиколи там, но аз искам да си взема още малко от дървото. Защото, виждате как по 16 стрели вече мога да нося. И аз като си стрелям и накрая ще взема да ги скъба. И ще забравя да си вземам, така че при всяка възможност трябва да си вземам. Тук става малко по-опасно. Опа! Опа! Една трябваше да изкъба. Веднага нова. Ето тука. Леле, котенца, плиз. И... Вожде! Winning enemies can be... О боже! Уу! А така! Три нови места! Чайца. Там обаче трябва да направя... А това трябва да го запаля. Момент, обърках. Хоп, и стигнахме вече даже до... Виждате, вижда се снега нататък. Прекрасно. 3 от 16, всичките ще ги таковам спокойно, имаме много време, имаме много време. Повече хора. Така, тук да сърчнеме. Ти. Да ходим до Reward Stash, да видим там какво имаме. Къде е той обаче? Той трябва да е тук някъде. Може би от... А, нямам идея къде е. А, е от тука. Я да видим. Ма има пещера, не съм много сигурен, но искаме и така само да видя. Тук има нещо... водопадче. Боже, нямам никаква идея. Но това тука... Ми стане интересно какво трябва да бъде. Това камъче. What? Даде ми 250 XP само за едно цъкане. Дай шахент. Добре. Чайте, това тук ли трябва да е? А това не е Reward Stash, бе. Това е някакви простоти тук. Деца взимат си картата. Мисля, че доста неща свършихме днес. Както виждате, вижте, просто мога да си лета вече из цялата карта почти. Някъде... Я не знам докъде точно трябва да бъде. Оле боже, чакай на тук ли има. Нямам идея, ще видим следващия път. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако така харесал, оставете ми коментар и се молите за моят канал. Здравейте, всеки ден. Бори чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!